Следващата подсистема, която ще разгледаме накратко, това е подсистема продажби. Ключовите характеристики на подсистемата са следните. Да се отразяват всички събития, свързани с процеса по управление на продажбите, от оферта на клиент до доставка и заплащане от клиента. Включително и отразяване с документи в системата на корекции за всички стъпки от процеса. С функциите на подсистемата могат да се регистрират всички де-факто срещани в практиката схеми за управление на продажбите. Например, директни продажби без поръчки, продажби по поръчки от клиенти за собствени стоки и продукция или регистрация на поръчки от клиенти за преработка с отчетност на предаваните материали от клиента, влагането им в продукцията, т.е. в преработката, която е извършена от компанията и отчетност на оказаните услуги. Също така предоставя възможност за настройка на специфични за конкретен клиент правила за управление на продажбите, а така също и групови правила по сегмент от клиенти. В споразуменията, било то индивидуални или групови, т.е. така наречените системата типови споразумения, се определят ценовите условия, финансовите условия, валути на взаиморазчет, график за плащане, форми на плащане, порядък за управление на разчетите с клиента, логистични условия и други условия, които определят и правилата и процеса по управление на продажбите. Също така има възможност за организиране и облегчаване на работата по оформяне на съпроводителните документи за движение на стоки, чрез обвързването им в пакет от документи, които следва да се генерират или разпечатват, изпратят по електронен път. Например, поръчка на клиент, могат да се дефинира сет от документи, които трябва да се генерират при регистрация и потвърждение на поръчката. Има възможност директно да се разпечата целият сет или да се подберат кои компоненти от сета с документи да се разпечатат. Множество справки, настроеваеми, с които да се получи задълбочена аналитична и оперативна отчетност на всички регистрирани събития, свързани с процеса по управление на продажбите. Следва подсистема покупки. Основни характеристики на подсистемата. Има възможност за автоматизирано определяне на потребностите от стоки и материали във всеки склад и производствено подразделение на база на регистрирани събития, поръчки за продажби, поръчки за производство, поръчки за материали в производството, така нататък, автоматизирано създаване на поръчки по потребности. Това е един процес, в който с един wizard постъпково се анализират регистрираните в системата потребности и на базата на тези потребности могат да се подберат доставчици и да се генерират поръчки към съответните доставчици. Също така, отразяване на всички етапи от цикълът на покупките, от момента на възникване на потребност до постъпване на стоки в организацията и разплащане на задълженията към клиентите, като системата дава много бърза възможност за достъп и преглед на регистрираните събития по даден основополагащ документ, например поръчка към доставчик. Позиционирайки се върху поръчката към доставчик, можем да видим бързо всички свързани към нея документи.
не само, че можем да ги видим, като списък от документи с дабл клик отваряме съответният документ в системата, който можем да проследиме какво е регистрирано и при необходимост и права извършиме съответната корекция. Други характеристики са възможността за отразяване на допълнителни събития, митнически декларация, разпределение на митнически сборове върху себестойност на стоките, отразяване на допълнителни разходи, транспорт, за обслужване, съхранение, които също да се разпределят върху себестойността на стоките, възможност за отразяване на различни специфични схеми за управление на доставките, стоки на път, т.е. пристигнала е фактурата, но стоките все още не са регистрирани, желаем да регистрираме фактурата или нефактурирани доставки, регистрираме доставката по очаквана цена на придобиване, при пристигане на фактурата се правят съответните коригиращи операции. Възможност за настройване за управление на доставките по гаранционни запаси, като се поддържат 3 основни метода за управление на запасите, гаранционни запаси, поддържане на нивото на запасите по стратегия Min-Max, минимално и максимален запас, с ръчно определяне на минимално и максимално ниво на запаса, разчет по статистика, която системата ще предложи да се създаде поръчка, когато текущият остатък с отчитане на статистиките за дневно потребление достигне ниво, осигуряващо наличност за зададения системата срок за доставката на стоката. Това е възможна стратегия при натрупване на достатъчно статистически данни, т.е. използване за по-дълъг период от време на системата и при относително постоянно потребление на дадените номенклатурни позиции. И разчет по норматив, който се различава от този по статистика в това, че дневната норма за потребление се задава ръчно, а не се изчислява автоматично. Следва подсистема склад и доставка. С функциите на подсистемата позволява ефективно управление на складове, складови наличности, складови движения и оптимизация на складовите запаси. И притежава така следните ключови характеристики. Има възможност за създаване и управление на адресни складове, с управление на вътрешно-складова логистика, възможност за прилагане на множество гъвкави политики за управление, разполагането на стоките, контрол на натоварването на складовите клетки по обем, тегло, управление подбора на стоки при експедиция, преместване между адресни клетки и така нататък. Отчитане на стоки в складове за отговорно пазене, т.е. стоки, които не са собственост на компанията, са предадени за отговорно пазене, включително и стоки, материали, които са на клиента за преработка на ишлене. Многоетапен процес за инвентаризация на стоки, позволяващ да се провеждат пълни и частични инвентаризации с гъвкав подбор на номенклатури, които да се инвентаризират, отразяване на всички складови процеси и движения, в това число преокачествяване, корекции на грешно идентифицирани номенклатури, комплектация, разкомплектация и така нататък. Ето списъка с всичките складови документи, които са свързани с точно такъв тип движение. Системата е налично и мобилно работно място за складов работник, работещо под Android устройства, handheld девайси с баркод скенери. Изпълнението на задачите с такъв тип handheld устройства
драстично увеличава и на скоростта на прием, на обработка на складовите операции, прием на стоки, експедиция на стоки, инвентаризация, като намалява, минимизира възможността за грешки. Единственото, което е необходимо, да има правилно етикетиране на стоките с баркод етикети, да се организира такъв процес в компанията. Подсистема производство. Следващата подсистема. Основните функции на подсистемата ще разгледаме подробно по-късно в настоящото видео, поради което няма да се спирам в момента на тази подсистема. Подсистема парични средства позволява пълноценно управление на средства, парични средства в каси, банки, валутни разчети, специални депозитни сметки и така нататък, и да упражнявате контрол върху плащанията в рамките на организацията. В това число планиране на постъпление и разход на парични средства с помощта на платежни календари, отразяване на транзакции с налични и безналични средства, контрол върху наличността на паричните средства, контрол на целевото използване на средствата, възможност в системата да се работи с заявки за разход на парични средства и настройка на процес за утвърждаване на тези заявки. Работа с подотчетни лица, контрол на заеморазчетите с клиенти и доставчици, отчитане на кредити, депозити, заеми. Системата е налична и функционална за управление на техническо обслужване и ремонти на оборудването, обезпечаваща изпълнението на следните видове задачи: регистрация и съхранение на информация за използвано оборудване, параметри за експлоатация, параметри за планиране на периодична поддръжка, т.е. планово предупредителни ремонти, техническо обслужване на определен брой моточасове, наработки или брой изпълнени операции, така нататък. Регистрация на наработката на оборудването, съответни тези параметри, които споменах, моточасове, часове, наработка, брой удари или там брой и произведени изделия, функционалности за планиране на периодично техническо обслужване и ремонти. По този начин се въвеждат единни регламенти за обезпечаване и финансиране на ремонтните работи и посредством подсистемата биха могли да се постигнат намаляване на разходите за поддържане работоспособността на оборудването и най-вече за повишаване процента на наличност на оборудването чрез навременно изпълнение на профилактики, техническо обслужване и планово предупредителни ремонти. Следват подсистемите, свързани с финансово-счетоводна отчетност, които аз няма да се спирам подробно, не е цел на настоящото представяне, но основните ключови характеристики на тези подсистеми, че позволяват водене с счетоводна отчетност на множество юридически лица в рамките на една информационна база, възможност за дефиниране на множество сметкопланове за едно юридическо лице, т.е. едновременно да се води отчетност по повече от един сметкоплан, например за нуждите на национална отчетност в България или за нуждите на консолидация по един сметкоплан, за нуждите на консолидация с собственик в друга държава, може да се директно да се отчетоводява и по друг сметкоплан и автоматично да се предават отчетни форми от оборотни ведомости за консолидация на счетоводни данни. Управление на шаблони за отчетоводяване, т.е. правилата за отчетоводяване на различните операции се управляват на потребителско ниво. Подсистемите са напълно съвместими с законодателството в Република България,
включително формиране на дневници по ДДС, ВИЕС декларации и така нататък. Най-важното, системата е в пълна готовност за преход към евро като основна валута в България, когато и да се случи това. Другото, което има автоматизиран процес по приключване на месеци, на отчетни периоди, с контрол върху качеството и сходимост на резултатите, отчетност по грешките и насоки за отстраняването на тези грешки.